приветствие ще поднесе кметът на общината госпожа Галина Стоянова. Министерството на регионалното развитие, правителството като цяло ще подкрепят потенциала, а голямата новина ще чуете след малко лично от министъра на регионалното развитие. Чухте и от кмета. Благодаря от все сърце. Това е регионална политика в действие. Искам да подкрепя всички, които подкрепят духовното и материално-културно наследство на България. Всички, които показват древната история на Казанлък и на региона. Да благодаря на Министерство на културата, което успя по един невероятен начин да покаже феноменалната тракийска изложба в най-великият музей на планетата Лувъра. Изложбата Епопеята на тракийските царе, археологически открития в България, ще бъде посетена за 6 месеца от над 20 милиона посетители от целия свят. Долината на тракийските царе беше световно известна. На розата. Честит празник! Това е уникален празник, една уникална възможност да покажем центъра на България, столицата, розовата столица, бих нарекла, на България, Казанлък и Казанлъшката долина. Традициите и това, че България е позната с розата, само ни карат всички ние като граждани, като представители на управлението да се стараем да правим това известно и достъпно за всички по света. Правим го по много начини. Но аз искам днес да споделя с вас трите добри новини, които правителството и Министерството реализираме в последните дни именно в тази цел и в тази посока. Първата и бих казала най-важна новина. След 35 години несправедливост, Музея на розата, който 35 години беше в музей, ще има вече своята сграда, своята инфраструктура. С 1 милион и 300 хиляди лева от държавния бюджет, които правителството осигурява, Казанлък най-накрая ще има своя музей на розата, за да може всички гости, всички българи, но и всички посетители на България да се запознаят с това уникално нещо.